Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. Тук сме след премиерата на новият български филм «Пистолет Купър и три смърдящи варела», на която авторите на филма решиха да изненадат своите фенове с концерт на групите, които взеха участие в направата на саундтрака за филма. До мен е един от главните актьори в новият български филм «Пистолет, куфар и три смърдящи варела». Здравей, какво ще ни кажеш за новия филм? Ами, радвам се, че най-сетне така може да бъде видян на голям екран и се надявам публиката да разбира хумора, който сме вложили в него. До мен е главната актриса Естер Симеони. Тя също е автор и на част от текста. Как се чувстваш след премиерата на филма? Ами, добре се чувствам. Всъщност всичко започна като една забавна идея. След това прерасна в една мечта да направим игрален филм. С помощта на всички хора, които ни гласуваха доверие и бяха до нас, имаха търпението и така подкрепата имахме тяхната през цялото време. В крайна сметка се е получило нещо доста приятно, на мен ми хареса. Какво мислите за филма? Хареса ли ви? Много ми харесва. Аз съм тук заради моя приятел Тодор Доцев, който изпълнява ролята на Шмекера. Много добре изигра, много свеж филм, браво на Жоро Костов. Право съм очарован, много хубаво. А какво ще кажете за вашите герои във филма? Има ли някакви сходни черти с вас самите? Ми да, аз съм кум на няколко ромски сватби, обичам корабийки. Еми, аз съм фен на Левски, заклет. Общо взето Жоро е направил нещо модерно, така приятно и ново за България, така че заставаме зад идеята и много добре, за мен е много добре. Килата, бейби, ние сме невероятната премиера на пистолет. Куфари, три смърдящи варела. В момента сме с момчета, които са направили 80% от саундтрака към филма. Аз съм Килата и взимам участие там с едно страхотно парче. Поздрави всички от Music Space. Забавляйте се, лятото вече свърши, идат нови емоции от зимите, от белите. Знаеш за какво става? Варна, Спаруко, Килата, бейби.